Добре дошли на страницата на Спортен клуб НЕТ. Днес ще поговорим за пранаяма, за дихателните практики и невероятното им значение върху човека. Основно човекът диша с средната и горната част на белия дроб. Кислородът, който постъпва в нашия организъм, недостатъчно насища нервната система, мозъка, вътрешните органи. Също така, чрез въздуха в нашето тяло навлиза прана, космическата енергия. Тя се съдържа във всичко. Ние я приемаме основно чрез въздуха и чрез храната. Затова е хубаво да се научим да дишаме с долната част на белия дроб, средната и горната, т.е. така както дишат мъжете. Сега ще покажа как с помощта на мъничък предмет, играчка, в случая мъничко пате, ще свикнем да движим диафрагмата и да вдишваме по-дълбоко, да насищаме организма с повече кислород.